Добре дошли на всички, добре дошли на търговците, добре дошли на клиентите, които от вчера са на четвъртък пазара. Наистина четвъртък пазар е много важен за Пловдив и общественото мнение, обществото следеше всяка една стъпка за реализирането на пазара. Господин Минко Минков наистина положи големи усилия като директор и може би за това обърка, че първоначално е възникнал не на река Дунав, а на река Марица пазара. Това е с вълнението. И факта, че правим такова откриване, на което има толкова много хора, показва общественото значение и изобщо значението на пазара за Пловдив. Тук виждаме господин Танасов, може да заповядаш до мен, той е човека, който започна пазара. Заповядай, господин Танасов, не дай сега така. Така че аз се радвам, че наистина успяхме да дойдем до момент, в който ще открием пазар, въпреки че имаше много хора, които се съмняваха, имаше хора, които съмняваха, че ще имаме търговци изобщо. Четвъртък пазар е подготвен наистина да бъде най-добрия пазар в Пловдив, да бъде пазара, който предоставя най-добри условия, както на търговците, така и на клиентите. В момента община Пловдив се ангажира с това да направим зоната около пазара безплатна за паркиране, имаме безплатен паркинг, който имаме, както видяхте, електронна табела, която в реално време съобщава колко свободни места има долу. Така че смятаме, че четвъртък пазара ще върне това място в пазарите на Пловдив като най-предпочитан пазар. Плановете са много повече от това, което виждаме тук днес. Четвъртък пазара ще продължава да се развива във времето, след като приключим с проекта, който реализираме и приключваме днес. Ние ще продължим с подобряването на условията на четвъртък пазара. Ще ситуираме няколко магазина, които ще бъдат фирмени за месо, за тестени изделия, които ще допълват това, което се продава тук. На пазара опитахме с четвъртък пазар да го направим едно място за социални контакти, освен само търговската дейност. Затова виждате толкова много цветя, толкова много пейки, които обхождат пазара, така че това ще се превърне в едно място, на което хората ще идват, ще споделят новините, ще коментираме и клюки от политиката и от всичко, което се случва в нашия град. И това е мястото и това е целта на всеки един пазар. И това е реално пазара с всичко, което може да се свържи с тази дума.